Ето това са най-добрите настройки за OBS, така че нека започнем. Влизате в настройки, guys. На общи, тук няма какво много да се бара, но случайно, ако искате да видите всичко, ще ви покажа, ако нещо ви е променено на вас. Тук на вид също няма какво да се променя, така че отиваме на стрим. Както виждате тук, ако искате да стримате в Twitch, трябва да си го направите Twitch първото, после си свързвате акаунта задължително, но просто в момента не съм го свързал, защото както записвам на 120 FPS и затова тук не ми е свързан, защото е различен профил, но вие си свързвате тук, после отивате на изход. Това тук е за видеа. Ако искате да имате най-доброто качество, звуков енкодер на FM MPEG AAC, видеокодера на HIX264, тук е изключено вашата резолюция, Race Control Bitrate за видеа тук е 120 FPS, но повечето сигурно ще записате на 60 FPS, така че е по-добре да сте на 6000 битрейт, но за 120 FPS толкова битрейт е достатъчно. После интервал между ключови кадри 0 секунди, CPU usage very fast, профил None и тук нямаме нищо. Имаме на звук, тук се го правите на 48 Hz канали стерео, тук може да садните вашите неща, но аз не съм го направил, защото и без това ме е по-подразбиране, мисля, че и не съм ги направил. Тук пак може да копирате настройките, които искате. После отиваме на видео. На видео тук пак правите си вашата резолюция. Примерно ако сте на 4K е най-добре после пак ето тук да ви е на вашата, смисъл да е на 1080p. Демек ето тази резолюция тук сигурно ще ви е 3080 нещо, ако сте 4K монитор, но ако не сте 4K монитор, сте като моят 1080p и двете трябва да са ви еднакви, така че направете го. После за FPS си го направете на 60. 120 е мега много и това е само за записи. Ако стримате първо на Fortnite, ако се писвате на Fortnite или стримате, ще ви е много размазано. Аз това в момента го правя, защото няма никакви резки движения и затова съм го направил на 120. На горещите клавиши може да си ядвате доста неща, примерно като ако имате фейскам и някакви влияния и просто искате да си скриете, ето сега кликам репортата, обаче тук не се показва, защото съм в настройки, но след малко мога да ви покажа. Фейскама просто се маха. Така, на достъпност нямаме нищо за барене пак. Отиваме за напреднали тук. Пак копирате всяка една настройка от тук. Нормален. Съм малко по-надолу. Ето това трябва да се го изключите. Ако това ви е включено, това ви е дилей на стрима. Демек, тук са 20 секунди. Преди съм го правил на 50 секунди за Fortnite турнира. Е имал случай, нали, да предотвратим стрим снайпери. Това е най-често срещаното, заради това хората се пускат стрим дилей, но вие сигурно не искате, ви искате веднага да си говорите с чата, така че най-добре е това да ви е изключено. Тяме малко по-надолу да купирате други настройки, ако нещо ви е променено, без да искате. След това може да се върнем на изход и тук да ви покажа на запис, тук къде ви се записват самите записи, тук може да си изберете къде да са, ако случайно не знаете, може директно тук да си влезнете във вашите записи, ако не знаете къде ви се сейват. Тук на звук и на буфер на повторение няма какво много да барате. Като цяло това беше самото клипче, гайс, надявам се ви харесало и ако имате някакви други въпроси, питайте долу в коментарите.